За сега, лично на мене ми е много интересно, че все повече се увеличават примерите на директно вземане на отношение от страна на Москва към желанието на Република Македония да стане член на НАТО и на Европейския съюз. До сега смятахме, че влиянието на Москва в Скопие минава, се трансферира през Белград, където, както знаете, винаги са имали отлични позиции в новата балканска държава. Особено в културната, духовната, пък и политическата сфера. Но изглежда, как да кажа, нетърпението в Москва, може би се повишава там и нервността от динамиката, както и вие казахте, на свързана с евроатлантическата интеграция на Македония. Мене ми прави впечатление и достойният отговор, който премиерът Зоран Заев даде на тези обвинения и на тези предупреждения да внимава, Скопие да внимава, че ще има някакви особени последици, защото, както каза, той Македония се е определила да бъде член на НАТО и на Европейския съюз още в времето непосредствено след обявяването като свободна и независима държава. Аз съм свидетел в моята кореспондентска работа на един изключително високо процентов консенсус в Република Македония, при това консенсус обществен, политически, етнически, което е много важно, по отношение бъдещата евроатлантическа интеграция на Македония. Намеквате, като казвате етнически консенсус, намеквате, разбира се, за албанското малцинство, което логично само с Албания. Няколко пъти съм казвал и продължавам да твърда, че ако има едно истинско атлантическо лоби, евроатлантическо лоби в Македония, което на всяка цена иска държавата да влезе в НАТО и в Европейския съюз, това е тъкмо албанската етническа общност, която, как да ви кажа, тя се сравнява с съседните държави, в които живеят албанци. Например, с самата Албания, която вече, както знаете, от 2008 година е член на НАТО. Така че и за това винаги албанската общност се е сърдила на патриотичните, в кавички, игри, които премиерът Никола Груевски и неговото тясно обкръжение играеха и които пречеха за по-бързото придвижване на Македония по пътя към НАТО и към Европейския съюз. Дали може да се каже какво имало предвид Москва, Кремъл, Русия, когато заплашва Македония с последици? Да не би нещо като онази история в Черна гора? Да, историята в Черна гора е много любопитна. Знаете, там беше разкрит проруски заговор, тъкмо по време на парламентарните избори преди две години, който беше организиран от сърби с помощта на руснаци и беше прият като знак, че Москва се е разсърдила това да се превърне в една офшорна руска зона на брега на Адриатическо море, да стане член на Евроатлантическия пакт. Защото за всички геополитици и хора, които се занимават с геополитика, ясно, че и решението Черна гора да стане член на НАТО е политическо решение и то е свързано с идеята, която Европейския съюз и особено Съединените щати развиват. Сърбия, която е основният носител на руското влияние и присъствие на Балканския полуостров, да бъде обградена с държави членки на НАТО. Говорихме в началото, започнахме с ключовата дума за това, че скоростта на преговорите, динамиката е голяма. Очаква се тази вечер в Скопие да бъде гръцкия министър на външните работи Коциас, този, който беше заплашен с куршум в писмо, само да кажа, точно така. В Скопие. Той пристига тази вечер наистина в Скопие. Като гледам реакцията на днешните гръцки, атински вестници, пък и солунски, гръцките вестници, общо взето всички се акцентират на това, че за първи път от 12 години гръцки външен министър ще кацне на летището в София, в Скопие. Това е знак, че те в Атина одобряват промяната на името от Александър Македонски на международно летище Скопие. Името на Александър Македонски на Скопския аеродром беше една така неформална, но много пречка
и беше мотив на Коциев да пътува за Скопие с кола и да минава там колко хиляди километри от Атина до Скопие. Но извън това, в Скопие се надяват, вижте, тя, неговото посещение е, как да кажа, има работен характер в контекста на следващата среща на 30 март, значи след няколко дни във Виена, където ще се видят Никола Димитров и Коциев, заедно с международния посредник Матю Нимиц. Тоест, търси се, компромис. Да, Коциев носи един пакет от предложения за договор, който да бъде подписан между Македония и Македония и Гърция. Той вече ми се струва, че преди няколко дни вече стигна в писмен вид до държавното ръководство на Република Македония и сега ролята на Коциев е да представи този документ на държавното ръководство, на Заев, на президента, разбира се, на лидерите на опозицията, на лидерите на албанските партии и да обменят мнение и по документа, който от своя страна Македония, от, както казват научните дипломати, от тактически съображения също е подбор в своя вариант. Добре. Тоест, пазарлъкът продължава.